щастлив съм, че след тези повече от 10 часа и половина в ледените води на Тихия океан успях да завърша успешно за България този маратон и да вдигна ръцете победоносно от американския бряг. Протокът Каталина е част от 7-те най-трудни плувни маратони в света и идеята за неговото преплуване дойде след миналогодишния ми успех при преплуването на Гибралтарския проток от Европа до Африка. Получихме покана от Американската плувна федерация още в началото на годината, при което започна и моето приготовление. Подготвихме всички необходими документи и моята подготовка за плувния маратон започна. Разстоянието е 37 км от остров Каталина до бреговете на Лос-Анджелес в Калифорния и е характерно с силните течения, ниската температура на водата и с това, че протока Каталина е единственият плувен маратон в света, на който стартът се дава през нощта. В последните 127 години само 21 плувци от целия свят са успели да завършат 7-те най-трудни плувни маратона в света. Именно това е и моята цел – да успеем да преодолеем всички 7, с което да се превърна в първия българин и източноевропеец, успял да преодолее това най-трудно предизвикателство в плуването в открити води. В края на април, началото на май месец с Цанко отидохме на една опознавателна среща в Съединените американски щати, за да видим района на самото състезание, да се запознаем с лодководача, да се запознаем с американски екип, да запознаем с консула ни на място Бойко Христов, да запознаем с част от нашите сънародници, които живеят отвъд океана в Лос-Анджелес. И смея да кажа, че това планирано първо ходене беше повече от успешно, защото ни станаха ясни много неща, които след това, когато отидохме вече за самото състезание, имахме една добра основа, чисто организационно, върху която да стъпим. Много е важно едно такова събитие да бъде правилно планирано, добре организирано, да се спазва дисциплината, защото тогава има повече предпоставки за краен успех. Така че това наше участие беше добре обмислено. Цанко тренираше много сериозно още от началото на февруари месец във водите на Черно море, за да бъде подготвен за ситуацията, която ни очаква в Тихи океан. Винаги съм мечтал да посетя Съединените американски щати и съм щастлив, че успях да реализирам тази своя мечта. Пристигнахме в Калифорния, който е най-богатия американски щат, близо 10 дни преди старта на плувния маратон, с цел да имаме достатъчно време за аклиматизация, тъй като часовата разлика с България е 10 часа. Първото нещо, което ми направи впечатление в Америка, бяха огромните мащаби. Разбира се, инфраструктурата, изключително подредените градове, включително и Лос-Анджелес. В Калифорния климатът за живот е прекрасен, времето е слънчево през по-голямата част от годината, но както успях да се убедя малко по-късно, температурата на водата в океана е винаги студена и условията са далеч не толкова благоприятни. По време на моята подготовка в Съединените американски щати, провеждах ежедневни тренировки както в плувния басейн, така и в океана. Наброени метри от къщата, в която бяхме настанени, имаше 50 метров плувен басейн, едно уникално спортно съоръжение, където ежедневно тренирах около час и половина. Сутрин бяха моите тренировки в басейна. След обед тренирахме в Тихия океан, като там това, което беше интересно в нашите тренировки, беше, че тренирахме на
един от най-известните плажове в Калифорния, Хънтингтън Бич. Веднага установих, че в Америка има прекрасни плажни ивици, страхотни плажове, но никой не влиза да се къпе във водата. Температурата е много ниска, още на първата ми тренировка беше 17,3 градуса, наистина много студена вода. И когато влязох да плувам, се срещнах именно на това място с огромни вълни, достигащи на височина до 4 метра, които превърнаха в тези мои тренировки в океана едно наистина много трудно изпитание и ме запознаха с основните трудности, с които ще се сблъскам и при преплуването на протока Каталина. Наближаването на датата на плувния маратон, разбира се, напрежението в мен започна да се покачва. Използвах тези последни няколко дни, за да успея да си настроя психиката за това, което ми предстои. За огромното разстояние от 37 км, за нощното плуване, за силните течения, за всичко това, с което трябва да се сблъскам и да преодолея по най-добрия начин. Когато дългоочакваният ден дойде, ние поехме по нашия път към пристанището в Сан Педро, Калифорния, откъдето стартира и нашето пътуване към остров Каталина. Срещата ни с капитана на нашата лодка и американските членове на екипа, както и съдиите от Световната федерация по плуване в открити води, беше в 19 часа вечерта на 27 август на борда на нашата лодка Pacific Moon. Пътят от пристанището на Сан Педро до остров Каталина отнема около 2 часа и половина, като за мен то беше много тежко. Имаше големи вълни, силно вълнение по време на целия път, вече пътувахме по тъмно. Аз бях много добре облечен отдолу догоре с дебели дрехи, за да мога да запазя телесната си температура колкото се може по-дълго преди досега със студената вода. Така че за мен това беше едно тежко пътуване, което продължи близо 2 часа и половина при силни вълни. Към 9 часа и 30 минути или 21:30 местно време, ние пристигнахме в близост до плажа на остров Каталина. По време на пътуването към остров Каталина ми беше проведен и предстартов инструктаж от американските съдии, които бяха на борда, за това как ще протече самият плувен маратон, за изискванията, които имат към плувния бански, към плувните очила и за най-големите рискове, с които е свързан протока Каталина, за студената вода и както и за рисковите от хипотермия. Когато пристигнахме в близост до остров Каталина, започнаха и моите приготовления на място. Именно поставянето на състезателния бански, който трябва да бъде единствено и само текстилен. Забранено е използването на какъвто и да е неопренов бански костюм. Може да се ползва само най-обикновен бански. И намазването на тялото ми с специална мазнина, която е на основата на ланолин. Добива се от вълната на овце и има органичен произход, която малко притъпява първоначалното чувство към водата, задържа се на кожата около 30 минути, така че това намазване на тялото с ланолин и вазелин отнема около 45 минути до 1 час. Когато всичко беше готово, получих разрешение да вляза във водата, и трябваше да плувам около 50 метра, да изляза на брега на остров Каталина, на известния плаж Доктор's Cove, при което да вървя, докато не бъда изцяло на сухо, водата да бъде под глезените ми, след което състезателят вдига ръка във въздуха и тръгва обратно към водата. Когато стъпалата докоснат до повърхността на доводната повърхност, състезателят сваля своята ръка и може да влезе във водата и да започне да плува. Именно тогава започва и отчитането на състезателното време. С
Стартът беше даден в 23 часа и 38 минути местно време, малко преди полунощ, при абсолютно пълна тъмнина. Това, което е интересно по време на нощното плуване в Тихия океан, е, че във водата живее един характерен вид планктон, който при всяко влизане на ръката във водата започва да свети, все едно, че искри излизат от ръката на пловеца, и това е единственото нещо, което малко осветява самото плуване. При старта на плувния маратон температурата на водата беше измерена за протокола 17,3 градуса по Целзий. Студена, неблагоприятна среда, но така или иначе това са условията в Тихия океан. Иначе по време на моето плуване, през първия час аз не приемам никакви течности и след това по план изготвен от спортен лекар на всеки 30 минути специална напитка, която съдържа въглехидрати, микроелементи, витамини и минерали, всичко необходимо да поддържа работоспособността на пловеца. От самото начало плуването ми се разви по план, но така или иначе поради дългия престой в студената вода започнах да усещам първите признаци на хипотермия към втория час. Усещат се като ледени тръпки по цялото тяло и е така едно изключително дискомфортно чувство. Хипотермията създава един от най-големите рискове по време на преплуването на протока Каталина. Това е нещо, за което бях предупреден още пред състезателния инструктаж, който ми беше проведен от американските съдийки. Когато хипотермията се развива като състояние, те ме предупредиха, че ако видят, че аз давам признаци на хипотермия, която се развива във времето, трябва да бъда подготвен, че може да ме спрат за няколко секунди и да ми зададат няколко прости въпроса. Примерно един от тях е, посочват ето така и питат не колко пръста виждаш, а колко трябва да станат пръстите до 5. Правилният отговор е 2. След това сменят по този начин и питат колко трябва да станат пръстите до 5. Правилният отговор е 3. Или задават прости аритметични задачи, като например колко е сбора между 4 и 7. Тогава разбрах, че явно, когато хипотермията се развива като състояние, човек започва да губи ясна представа и не може да отговаря на подобен тип въпроси. Протокът Каталина е уникално труден плувен маратон, защото той заключва състезателя в следния капан. Когато температурата на водата е много ниска и пловеца се сблъска с хипотермия, единственото нещо, което може да се направи, и аз достигнах също до този извод, е при наличието на хипотермия да се увеличи скоростта на плуване. Защото, както всеки един знае, когато мускулите работят по-интензивно, се отделя топлина, топлината запазва телесната температура и отлага настъпването и задълбочаването на хипотермията като състояние. Именно поради тази причина аз още от втория час започнах да повишавам много рязко скоростта на плуване, или иначе казано, протока Каталина не дава възможност на пловеца да разпредели своите сили по време на цялата дистанция. Когато вдигнах скоростта на плуване още от втория час и я поддържах близо 2 часа и половина, много по-бързо, отколкото се движих много под графика, който предварително бяхме установили, в последствие това доведе и до първата тежка физиологична криза, която е вече криза на преумора на скелетните мускули. На всеки 30 минути приемах тази специална напитка, която се разтваря в бутилка, която се връзва заедно с 5-метрово въже и се хвърля в морето. Аз трябва с няколко движения на бруст да отида до бутилката, да взема, да пия от нея течността, да я затворя. Много е важно затварянето на капачката, за да не влиза в бутилката солена вода и да продължа плуването си. Теченията в протока Каталина са толкова силни, че не позволяват спиране на пловеца за повече от 15, максимум до 30 секунди. Ако спръза за повече от 15 секунди, веднага установих как силните океански течения ме отдалечават от водещата лодка на разстояние 20, 30, 50 или повече метра. Така или иначе, когато
силните кризи на преумора на мускулатурата дойдоха, това е момент, в който пловеца започва да плува много по-бавно, скоростта на плуване рязко спада и именно тогава проблема с студената вода и хипотермията отново се изостря. Така че по време на цялото плуване аз трябваше да се боря между мускулната преумора и хипотермията, между тези две състояния, които бяха, така ме съпътстваха по време на целия маратон. Това, което е характерно също така за протока Каталина, освен нощното плуване, огромното разстояние и силните течения, е това, че той е най-труден, най-трудните, най-тежките, най-неблагоприятните условия са настъпват с наближаване на финала. Около 4 морски мили или 6 км преди финала на плувния маратон, дълбочината става огромна, около 650 метра и се наблюдава следният феномен. Ледено-студена вода с температура от около 10 градуса се издига от дъното към повърхността и именно в този участък температурата на водата, при която трябваше да плувам, беше с около 6 градуса по-ниска от основната. Или ако аз през цялото време се движих при температура от 17-18 градуса, в този участък температурата на водата беше между 11 и 13, като на моменти тя спадаше до 10 градуса. Изключително студена, температура с вода около 11-12 градуса просто спира дъха на пловеца. На моменти ми беше трудно да си поема въздух. И наистина там се сблъсках с най-тежките и най-трудни условия, часове наред, плуване при ледено-студени води. Там по това време установих именно, че изобщо по възможност не трябва да се спира в този участък по никакъв начин, тъй като всяко едно спиране след това може да означава, че пловеца изобщо не може да продължи да плува. Когато спреш на това място, толкова е студено, че кръвта веднага се изтегля от скелетната мускулатура и влиза, за да защитава всички жизненно важни органи, това са сърцето, белите дробове и мозъка. И когато след това се опитвам отново да започна да плувам, чувството е все едно съм хванал две тежести по 30 кг и се опитвам с тях да правя загребванията, тъй като липсва каквото и да е периферно кръвоснабдяване или кръвоснабдяване на мускулатурата. Така че в този период спиранията са изключително неблагоприятни и нежелателни. В тези последни няколко часа, при които плувах при най-тежките условия, при ледено-студена вода, единственото нещо, което ме крепеше в тези най-трудни моменти, беше моята психическа устойчивост, мислите за България, за родния ми град, положителните представи и това, че в нито един момент не допуснах да се откажа, не допусках такива мисли и знаех, че трябва просто да завърша този плувен маратон по най-добрия начин за България. Много трудно е да гледаш в студените води на Тихи океан един близък човек, който се опитва да направи историческо постижение. И не знаех как да му помогна на Цанко, защото правилата са изключително строги. Но това, което взех като решение, бях сигурен, че му помогне. Два часа преди финала вече виждах бреговете на Лос-Анджелис и тогава реших да сложа бургаското знаме близо до Цанко. Имах колебания дали да бъде българският трибагреник или бургаското знаме. Дори капитана на лодката, Дейв Харви, каза, че по-добре е да сложи националния трибагреник, но аз знаех вътрешно, че чисто емоционално бургаският флаг ще допринесе малко повече от към емоционална гледна точка, от към психическа устойчивост на Цанко и затова реших в последния момент да сложа бургаския флаг и не съжалявам за това решение, защото Цанко е българин, Бургас е част от България, но от психологическа гледна точка беше важно да види бургаския флаг близо до себе си, защото по този начин щеше да му помогне. Бях сигурен, че му помогне, както се и случи. И когато приключи всичко и говорихме след края на маратона, и той каза, че това наистина е наклонило везните. Някакси знамето го е стоплило в студените води. Мястото, на което трябваше да приключи плувния маратон, е известно като Теранея Бич и представлява един каменист плаж
с големи камъни, където вълните се разбиват с голяма сила и при отдръпването си търкалят тези камъни във водата, което издава и характерния звук на това място. Именно там трябваше да приключим и плувния маратон. В началото, когато плувах, установих, че дълбочината постепенно намалява. Започнах да виждам растителността по дъното на океана и в последствие и големите скали, които предхождат финалния етап. Излизането на този каменист плаж е много трудно, тъй като създава рискове от търкалящите се във водата камъни да не затиснат ръката или крака на пловеца. Затова в началото излизах както на използвайки ръцете, така и краката, докато се усетя по-устойчив, за да мога да се изправя на два крака. Задължително условие, за да е пловеца да бъде изправен на два крака и трябваше да продължа да ходя няколко около 30 метра навътре по камъните, за да бъде спряно състезателното време. Когато това се случи, се подава сигнал от сирената на придружаващата лодка, с което именно и финала на плувния маратон бива даден и се отчита и състезателното време, което е 10 часа, 33 минути и 16 секунди. Щастлив съм, че след тези повече от 10 часа и половина в ледените води на Тихия океан успях да завърша успешно за България този маратон и да вдигна ръцете победоносно от американския бряг. Ако има случай, в който човек е победил природата, колкото и така странно да звучи, защото природата е над всички нас и ние сме част от природата, това беше плуването на Цанко. Цанко успя да победи природата или по-скоро природната стихия допусна Цанко, за да направи това постижение. Защото през последните 10 години само 4 пловци са успявали да стигнат от Санта Катерина до Лос-Анджелес и то с по-лоши времена като неговото. Но не трябва да се търси постижението като време. 10 часа и 33 минути цялото време, за което беше изпълнено разстоянието, защото както няма време за изкачване на връх Еверест или на връх К2, от базов лагер до върха, така в откритите води, в Ocean 7, също постиженията от към време, от към часове, не са от толкова голямо значение. Важното е да стигнеш до финала, важното е да излезеш на място, където е сухо, да развееш собствения си трибагреник и съдиите да приключат участието ти, т.е. да финишираш състезанието по най-добрия начин. Това е големи успех. Когато се върнах обратно на нашата лодка, получих поздравления от нашия капитан Дейвид Харви, разбира се, от целия американски екип, представителите на Американската плувна федерация, от моя екип. И така бях изключително щастлив, особено в първите минути, когато адреналина е най-висок, от постигнатия успех, от реализираната цел, щастието тогава е най-голямо. Малко след това вече започна, беше ми измерена и телесната температура, 29,7 градуса, под 30, една изключително силна хипотермия, от която трябваше да се възстанови в следващите часове и дни. Няколко минути след като се качих на борда на лодката, усетих вече първите признаци на тежката умора, на тежката преумора и се почувствах много зле. Мисля, че това е именно момента, в който реално всички тези дълги часове на плуване дадоха своя резултат и се чувствах наистина така много зле. Това е големи успех и аз мисля, че успяхме да го направим по един изключително точен, ясен, категоричен начин. Нещо, което видях с очите си и екипа на лодката, бяха щастливи, въпреки че от няколко националности имаше хора на лодката, но бяха щастливи, че
усилията, които положи Цанко, усилията ни като екип се увенчаха с успех. Това беше крайната ни цел и ние успяхме да я постигнем. Много може да се говори за самото плуване, много трудните условия, но това са 7-те най-трудни маратона в открити води, се провеждат в такива условия. Те са именно за това 7-те от всички протоци, от всички морета, океани, езера, реки, но 7-те най-трудни маратона още от 1903 година те са сертифицирани и има едва 23-ма състезатели от целия свят за това време, които са успели да приключат успешно и 7-те маратона. Изключително съм щастлив, че преплуването на протока Каталина се превърна в една кауза, която обедини и всички наши сънародници в Америка. Много съм благодарен за тяхната подкрепа на българската общност в Съединените щати, в Лос-Анджелис и в град Ирвайн, които застанаха зад нас и със своето отношение и подкрепа ни помогнаха по най-добрия начин, за да дадем, да успея да дам най-доброто от себе си и да постигна този исторически успех. Сега ми предстои кратка почивка, след което с моя екип ще вземем решение за целите, които ще си поставим за следващата 2024 година. Още 5 от най-трудните плувни маратони в света ми предстоят. Към настоящия момент имаме покана от Австралийската плувна федерация за участие в преплуването на протока Хук, разстоянието между Австралия и Нова Зеландия. Един изключително труден и предизвикателен плувен маратон, като по всяка вероятност през следващата година ще се опитаме да направим 2 от 5-те най-трудни маратона, за да можем да използваме подготовката, която провеждам в рамките на една календарна година за 2 спортни мероприятия. В началото на 2024 ще ми предстои един подготвителен спортен лагер на високопланинския спортен комплекс Белмекен, където мисля, че ще успея да създам една много добра основа, върху която през следващата година да реализираме новите си успехи в плуването и плуването в открити води.